Днес пристигна първата пилотна бройка от книгата Психотерапия за четириноги. Ето виждате едното четириного, ето тук е другото четириного, които ще присъстват за първи път на отварянето на книгата. Издавам.com. И сега нежно, полека отваряме, за да видим първата книга, която разбирате, както всички кучета и котки знаят, не е писано от изкуствен интелект. Продължаваме. Това е книгата Психотерапия за четириноги. Всеки един от вас може да си я вземе. Всяко едно животно е уникална вселена от гени, инстинкти, емоции и поведение. Всеки вид, дори и човекът, има закодирано поведение, реакция и индивидуалност. Ние в ежедневието си, при задоволеността си, егоизма си забравяме, че водим междувидова комуникация с всички останали същества на Земята. И те ни разбират със своя първичен инстинкт, адаптират се, видоизменят се и продължават да са тук с нас. Научим ли се да наблюдаваме този свят и да го разбираме, то той за нас ще стане това, за което е създаден — рай.